гласуваме, нали? Разбира се, ще гласуваме. Естествено. Как ще гласуваш, на мен ми е писнала? Няма да гласуваме. За по-добро бъдеще. За какво да гласуваме? За една по-добра и европейска България. За активно гражданско общество. Къде заминавате? Нали сте част от това общество? Нямате ли не? Изразете своята гражданска позиция. Родени сте в България и отивате да живеете в друга страна. Митечни и правете пици. И защо? Не ви ли интересува бъдещето? Отивате, гласувате интелигентни хора, учили сте тук, дайте си гласа. Тук е семейството ви. Тук Тук са са вашите приятелите. корени. Тук е вашето бъдеще. Няма смисъл. Тук Заедно е сме дома. един отбор. Заедно? Има само 5 минути, за да дадете своя глас. Нищо, успеем. Успеем. Гласуваме на 25 октомври.